второ място, тази среща е много важна за нас, заради възможността да покажем туристическия потенциал на Троянска община. Когато работихме върху програмата с ръководството на АПТА, се опитахме да конструираме така, че да покажем на туроператорите, на нашите колеги и на журналистите един по-малко познат Троян. Един Троян, който хората, идвайки за няколко часа, не познават, но който според мен тези, които го познаят, се обичват. И се надяваме в тази посока нашата среща да допринесе повече туроператори, повече туристически агенти и повече колеги от общините, от бизнеса да се обичват Троян. Аз съм подготвила една презентация, по която ще мина много-много бързо, тъй като част от журналистите, които присъстват тук, много пъти са ми слушали, те са журналистите от региона, с които работим, но заради нашите гости от националните медии е една съвсем въвеждаща информация за Троян. Троян е градът, център на община, който според авторите на бранда и на слогана на нашия град се крепи на три опори. Първата от тях е традицията и занаятите, които в крайна сметка са давали сили и на троянците да преодоляват най-важните, най-трудните моменти от развитието на общината ни. След две години нашия град става на 150 години, а той вече е на 20 век, тъй като основата на селището се ражда първи век от нашата ера. Втората традиция, втория стълб на Троянеца е планината. Планината, която дава поминък, планината, която ние обичаме, планината, която е пряко свързана с туризма в нашия район. И третия поминък са хората, хората с тяхната предприемчивост, хора, за които местните казват, Троянец гладен няма. Троянеца винаги е излизал от трудни периоди, от кризи, по-силен, по-мотивиран, с усещане за общност. Затова и днес Троян е община, която стои стабилна икономически на фона на колебливите тенденции в страната ни в последните 25 години. 5,2% е безработицата на територията на общината. На практика в Троян няма безработица. Хората, които искат да работят, могат да намерят работа. За последните 4 години в предния мандат младежката безработица падна с 6%. Имаме устойчиви бизнес тенденции, най-вече защото нашите фирми имат устойчиви пазари. 320 мебелни фирми, които произвеждат мебели най-вече са Западна Европа и Израел. Пазари, които очакват от нашите фирми все повече и повече. Мебелните фирми в момента масово се разширяват. На въпроса ми, аз с пазарите какво се случва, отговора винаги е един и същ. Пазари колкото искаш. Въпросът е ние да разширяваме своя потенциал. Разбира се, Троян не прави разлика от много други малки и средни градове в страната. Имаме демографски проблеми, за радост последните 3 години с намаляващи темпове. Проблем за нас са високодоходни професии в високо интелигентни производства, нещо, което търсят младите хора и което, за съжаление, кара най-добре подготвените млади хора да напускат общината ни. Радваме се, че такива производства вече се създават в Троян. Всички наши усилия са насочени към това да привличаме точно такъв тип производства, предполагащи младежка заетост. Виждате няколко данни за туризма.
2019 година, която не беше лека за туристическия бизнес, ръста ни беше 26%. Основно туристопотока е към Чифлик, около 50%, Троян 18%, Орешак 10%, Шипково 10% и така нататък. Около 3000 легла имаме в общината. Те са общо взето пропорционално разпределени в различни населени места. И както вече беше отбелязано, имаме едно сериозно ветрило по отношение на профила на туристическите дестинации. Планински, пешеходен туризъм, спа-туризъм, селски, свадбен, религиозен, културен. На слайда май пропуснах да отбележа и конферентния туризъм, който обикновено се съчетава с спа-туризма. Вие сте специалисти и разбирате от тези неща по-добре от мен. Това е, което ще ви покажем в предстоящите 3 дни. Стремежа ни като общинско ръководство е да провеждаме една целева, последователна политика за привличане на нови туристи. Стремим се да бъдем активни, понякога и агресивни, маркетирайки нашата община. Мисля, че виждате все повече Троян в магистралите, в различните телевизионни предавания, медии, печатни и електронни. Ако щете, купувайте киси кафе от автоматите в страната и аз ви обещавам, че все повече ще забелязвате Троян. Радваме се, че сте наши гости. Разтворили сме сърцата си за вас. Желаем ви да свършим заедно добра работа, да се чувствате добре при нас и да ни доведете много туристи.